Здравейте, VBlock 7, аз съм UPG и в този клип ще ви покажа, това е втори епизод на как се прави, и сега ще ви покажа как да се инсталирате Nexus Dock и откъде да го изтеглите и ефектите за него. Така, този клип ми е поръчан от потребителя си Кохали. Значи влизате в този сайт, ще има линк, не се безпокойте. Така, това става за, ето вижте, кои Windows и не пише Windows 7, но не се тревожете, става, както виждате, аз съм с Windows 7 и на мен ми става. Така, теглите го от тук. Аз няма да го тегля, много е лесна инсталацията, едно exe, само тъкате два пъти, давате next, избирате къде е и така. Сега ще ви покажа ефектите. Ето сега е този огън, който излиза. Може да го смените от тук. Може да го чакате, че избрах същия ефект. Може да го направите ето като вятър. По този начин избирате. Тази програма е направена така, че може да вижте, че може вие да по ваш дизайн да направите както вие искате. Така, ще избера пак Fire. Ето, показах ви още един. Избирам Fire, така. Може да включват, тук са различни теми. Може да избирате, може да включвате се едно отдолу, има вода, отражението и много различни неща. Като си поиграете малко с програмката, тук са настройките, език избирате, изглед, ефектите, от тук може да си правите както вие решите, откъдето прилагате и натискате ОК и сте готови. Много е лесно програмата. Чрез нея може да снимате екрана си от тази опция. Ето вижте каква снимка се получи. Ще изтрия. От тук се влизате в менюто също. Това са опциите на програмата. И надявам се да ви харесало втори епизод на как се прави. Предлагайте ми неща, които да ви покажа как се правят, или някоя игра как се инсталира, или каквото ви интересува, напишете в коментарите и аз ще го направя. Довиждане!